Ами в доста контактни спортове се използват тези гуми. Те вече определено не са само боксов атрибут. И в баскетбола знам така доста състезатели ги ползват, така че напълно нормално е те да търсят начин да се предпазят, защото имат тежки единоборства, тежки сблъсъци. Така че все по-често ги виждаме и в други спортове. Сега ново нарушение в центъра на терена срещу футболист на Дунав. Михаил Милчев бе фаулиран. Очакваме изпълнението на този фаул. Тече 69-та минута, 2-0 все още е резултата за Дунав. Треньорът на ЦСК Йорданеско вероятно скоро ще извърши последната си смяна. Виждам Рубен Рафаел Демело Силва Пинто да се подготвя за игра. Толкова много имена, само за един човек. Да видим.